Пияна водачка потроши 3 паркирани коли. Щедър хладилник храни нуждаещите се в Димитровград. Църквата в село Конуш отбелязва 90 години. Добър вечер, дами и господа! Вие сте с новинарската емисия на ЕТВ на 19 октомври. 31-годишна шофьорка удари 3 паркирани коли на Хасковската улица Захари Зограф. Тя е хваната от автопатрула до шофира с 2,19 промила алкохол в кръвта. Младата хасковлийка е седнала зад вулана на товара, но след порядъчно количество алкохол. Към 22:30 часа с нощи тя първо ударила Мазда и счупила огледалото й, след което се блъснала в Фолксваген. Той пък влетял в паркирания пред него автомобил. Шумът от удара стреснал съседите, но те са доволни, че в случая няма пострадали хора. Потърпевшите отказаха да разкажат повече за случилото се, защото пияната водачка е техен съсед. Тя е задържана от автопатрула в ареста за 24 часа и срещу нея образувано бързо производство. Още двама пияни водачи са заловени от полицаите с нощи. Това е 44-годишен мъж от село Мандра с 2,36 промила. За същото нарушение в Димитровградският арест е бил и 31-годишен мъж, шофиращ колата си с 1,44 промила. Празникът на Свети Иван Рилски Чудотворец, който отбелязваме днес, е и ден на българския лекар. В следващите минути ще ви срещнем с най-младия лекар, специализант в Хасковската болница. Доктор Кристина Гавраилова е само на 25 години. Завършила е медицина в Пловдив, но избрала да специализира хирургия в Хасковската болница. Забелязах, че ще ми даде добри възможности. Като стажант лекар по време на обучението си още в Пловдив, идвах тук на стажове летни и ми хареса. Даваха ми възможност, обръщаха ми внимание и прецених, че е добро място да си проведа след дипломната квалификация. Казва, че е доволна от избора на професия, а към хирургията се насочила случайно. В Хасково определено има от кого да се учи. Докторът нас и доктор Гелов ме вдъхновиха един вид за хирургията. Просто ми хареса. Като специалност не ми е било детска мечта. Не съм го решила преди да започна да уча медицина. Впоследствие ми хареса много и реших, че ще си преследвам мечтата. Според нея, българските лекари притежават всички необходими качества, а пожеланието и към тях е просто да си обичат професията. Много е интересна, много е разнообразна. Всеки ден се среща с абсолютно нови неща. Всичко е различно от това, което пише в учебниците. Като цяло има много предизвикателства и човек се усъвършенства всеки ден, което е хубаво. Освен това, когато видиш един пациент, който е излекуван и се тръгва здрав, чувството е прекрасно. Доктор Гаврилова за сега не мисли за чужбина и би останала на работа в Хасково. В момента в нашата болница има общо 15 млади специализанти и само 2 свободни места. Амбицията на ръководството е да се залага на местни кадри и да се създаде ново силно поколение лекари, каза директорът на болницата доктор Георги Гелов. Майки с малки деца протестират против изискване на магазин в центъра на Хасково да не се влиза с бебешки колички, а те да се оставят до касите. Защо хасковски майки скочиха срещу тази мярка, вижте. Подобно изискване създава много неудобства, коментират засегнати родители. Както те твърдят, молят майките да се оставят количките. Всъщност обаче истината е, че никой не ги умолява, а в момента, в който една майка се опита да влезне с количка тук в магазина, тя бива спирана и количките трябва да бъдат оставени на входа. Аз лично не съм съгласна. Първо, може детето ми да спи в този момент. Може едвам да съм го сложила в количката. В количката майките ще ме разберат. И аз трябва да извадя детето си, натоварена с целия ми личен багаж. Трябва да премина през магазина, да си закупя каквото ми е необходимо. И в това време количката ми да бъде на входа. Представете си, ако влезнат 10 колички и се оставят количките на входа. То няма да може да се минава през този магазин. Никъде по света не съм виждала подобна практика. Женета Матанова е поискала обяснение от представители на магазина. Последвалият отговор от страна на управителя обаче не е бил в добрия тон. Обиди ме, каза ми, че речника ми е беден, че аз не мога да по никакъв начин да изисквам нищо от нея. С две думи, те няма да махнат табелата. Това е, което се случи днес. Отговорникът на обекта отказа да разговаря с медиите с обяснението, че има много работа. Бюлетините за местните избори на 25 октомври вече са в областна администрация. Под силна полицейска и жандармериска охрана те пристигнаха в Хасково в събота.
Право на глас в областта имат близо 216 000 души и бюлетините са с 10% повече, за да бъде осигурен резерв. Общо 17 палета от различен калибър бюлетини пристигнаха в областната администрация по обяд в събота. Те бяха доставени при засилена полицейска охрана с пломбиран камион от Софийската печатница. Общото тегло на палетите заедно с ценните книжа е 5,3 тона. Сега те ще бъдат съхранявани в общинска администрация до средата на тази седмица, след което ще бъдат предадени на общинските избирателни комисии. Право на глас за предстоящите местни избори има 215 937 души. Ден по-рано в Хасково пристигнаха и бюлетините за референдума. Хората, които ще могат да изразят мнение за или против електронното гласуване, са повече – 243 143. Разликата в гласоподавателите е заради принципа на уседналост, който важи за местния вод. Общо 468 са избирателните секции в Хасковско. Три от тях са мобилни. В Димитровград стартира национална инициатива «Щедър хладилник». В града на бригадирите началото поставиха младите хора от Общинския ученически парламент. Целта е да се помогне на хора в беда, такива без препитание или покрив над главата. Храната се поставя в хладилника, а всеки гладен трябва просто да си я вземе. В Димитровградски ученически парламент членуват около 20 млади хора. Днес по обяд те се събраха на булевард България, за да поставят първите хранителни продукти в щедрия хладилник. С дарения помогна и заведение за бързо хранене. Поставихме основните неща, които са необходими за едно хубаво хранене: банани, плодове, кисело мляко и други вкусотии. Целта е проста – да нахраниш някой в беда. Така продуктите остават в хладилника и чакат да бъдат взети. Идеята е сигурност за нуждаещите се. Лично аз реших да се включа, защото знам колко е необходимо да имаш, винаги да знаеш, че имаш възможност да се нахраниш, и смятам, че това е една сигурност, която хората ще изпитват през деня и през нощта. Младежите се надяват хладилникът да бъде зареждан редовно, както от обикновени хора, така и от собственици на ресторанти или хранителни магазини. Те вярват и в добрите сърца на димитровградчани. Аз мисля, че Димитровград ще се включи активно към тази кампания, благодарение на която ще подмогнем на хората в неравностойно положение. Хората, които не могат да се нахранят, нямат възможност, са много, много. И в нашия малък град, въпреки че сме малък град, и в него има. Ако и вие искате да дарите храна на някой в нужда, просто трябва да отидете и да оставите в щедрият хладилник. Той е на разположение на булевард България в Димитровград, пред едно от заведенията за бързо хранене. В деня, в който се почита паметта на св. Иван Рилски, едноименната църква в село Конуш отбеляза 90 години от построяването си. По случай празника в Божия храм бе отслужена тържествена литургия. За жителите на село Конуш днешният празник е двоен. Православната църква почита свети Иван Рилски. В същото време се навършват 90 години от построяването на храмът в селото, носещ името на светеца. Строежът на църквата свети Иван Рилски започва през 1923 година и продължава до 1925. На 1 декември същата година храмът е осветен от епископ Харитон. Инициатор на построяването става отец Стефан Бакалов. Жители на Конуш и от съседни села събират средства и материали и започват изграждането на църквата. Камъните, с които се градира и оградата, са дарения от население, безплатно. Возенето на другите камъни, дето са аглите, сеча и горе страхите, са от Ябълковската и Сталевската кариера. Докарвани са тук с волски коли, безплатно от хората, и тук на място се обработва. Църквата в село Конуш е популярна и с материалите, от които са изградени части от нейната чешма и ограда. В 1941 година правят ремонт на чешмата и тогава е имал в Конуш разквартирован полк, Софийски полк тук, и командирана полка е обещал на кмета тогава, той е инициатора, Йордан Тонев се е казал той, че ще осигури тия щикове от военния музей. И може би това е чешмата единствено в нашия район, пък говори се, че и в страната няма друга чешма, където има такива щикове. По случай двата празника конушенци се почерпиха с фасул и курбан. Жителите на селото споделят, че са будни хора. Пример за това е 90 годишнината, която навърши само преди няколко дни местното читалище Пробуда 1925. Световно известният скулптор и художник Ставри Калинов представя свои произведения за първи път в Хасково. Те са подредени в галерия Форум.
Представилят многобройни изложби в България и в редица страни по света Ставри Калинов дойде в Хасково. В галерия Форум са подредени негови произведения, част от които за пръв път се показват в страната ни. Има и скулптура малко, и стъклени картини, и живописни картини. Не си донеса големите скулптури, графиките. Охо, колко много неща има. Аз имам удоволствието да се удоволствам от удоволствие, че ви удоволствам. Това е моето удоволствие. Произведенията си авторът представя под надслов «Заложбите на Ставри Калинов». Името той обяснява по интересен начин. Аз не знам как може толкова много хора по света и в България да пишат изложби. Що ще се излагам, бе? Аз се залагам. Почитателите на изкуството ще останат наистина впечатлени от творбите, подредени в галерията. Авторът сподели пред ЕТВ до кога ще останат произведенията му в Хасково. До когато искате, един каза за винаги. Аз ще остава завинаги във вашите сърца, във вашите очи и в съзнанието. Това е завинаги. А иначе творбите ще останат подредени в галерия Форум около 3 седмици. Младежки джаз фестивал започна в Димитровград. Форумът се реализира за 7-ма година в рамките на музикални есенни дни. Организатори са община Димитровград и акустично джаз трио. Началото на феста този път дадоха младите изпълнители от вокалната формация Септимус при Националното училище за музикални и сценични изкуства в Стара Загора. Те бяха пред ученици от езиковата гимназия Иван Богоров. Младежкият джаз фест започна днес и ще продължи в следващите 3 дни. За 7-ми път форумът привлича много млади музиканти от висшите училища в България. Стана вече една много добра традиция. Да свирим и в училищата и вечерта да имаме по един или два концерта. Тази година ще бъдат 2 концерта и ще има и джем сейшън. Децата имат възможност за изява, представяме музикалните училища и университети, които съществуват в България, така че някой би могъл да пожелая да изучава тази музика. Тази година младите музиканти ще свирят пред учениците от 3 димитровградски гимназии. Идеята е да се популяризира музиката и да се заразят с джаза още млади хора. Джазът, освен развлекателен, има и образователен характер. Затова целта е да минем през училищата, за да могат да ни видят самите деца, да видят едни тяхни връстници, защото в момента тези деца, които ще пеят, са на тяхната възраст. Така че бих могъл да кажа, може би е заразно да видиш някой, който е като теб и който прави нещо друго, което е различно от това, което си свикнал да виждаш. За четвърти път изпълнители от Националното училище за музикални и сценични изкуства гостуват на Младежкия джаз фест. Този път пред учениците от езикова гимназия се изяви вокална формация Септимус и 7-те младежи изучават джаз и поп-пеене при Надя Тончева. Постепенно вкуса на децата се формира и те започнаха да харесват джаза. И мисля, че това е много полезно за всички, и за изпълнителите, и за тези, които ще слушат днес концерта, за добрия вкус на младите хора. Утре студентски квартет от Академията за музикално-танцово и изобразително изкуство в Пловдив ще гостува на Природо-математическата гимназия, а от 18 часа започва концерт в камерната зала на КДК. От 20 часа джаз изявите продължават в клуб Муза. В сряда студенти от Националната музикална академия ще гостуват на Средно-общо образователно училище Василевски. Атрактивно автомобилно шоу Смолен Рейс 2015 се проведе в Смолен в събота и неделя. В състезанието 50 екипажа демонстрираха майсторството си зад волана под мотото. Гонките убиват хора, нека да се забавляваме безопасно. Високи скорости и свистене на гуми в центъра на Смолен. Това не е нелегална гонка, а специално организирано състезание. Участък от булеварда бе превърнат в обозначено трасе, където любители автомобилисти показваха уменията си. Организатор на състезанието е местния автомотоклуб с съдействието на община Смолен, а мотото е избрано не случайно. Много е важно, че
гонките убиват хора, нека да се забавляваме безопасно. Това ли е водещото за всички участници? Това е водещото, да. Искаме да покажем на младите хора, че наистина можем да се забавляваме като организирано. Участвам, защото адреналина е в по-голяма доза, нали, смисъл, състезанието е организирано, всичко ще се случи както трябва, дано да мине без инциденти и агресията от пътища и всичките, как да кажа, емоции да се случват тук, а не на пътя, по време на движение и неорганизирани мероприятия, за да не стават жертви, злополуки. Да ги правят повече тия мероприятия, за да няма бели по пътищата и това е. Смолян няма автомобилна писта, но благодарение на добрата организация състезанието протече по правилата. Вторият ден беше още по-атрактивен и събра много публика. В крайна сметка драг финалите определиха крайното класиране. Първи стана Юлиан Кьоровски с Мерцедес, втори Александър Иванов с Субаро, трети Христо Искилиев с Голф. Специално за ЕТВ победителят сподели, че автомобилите са му страст и от години се занимава професионално с тях. Имах и невероятен късмет за победата. В смисъл, моите коли, особено жълтото комби, то е с заводски параметри кола. Не е толкова засилна. Единствено наблегнах на гумите и отзад я сниших, за да прехвърля тежест назад. С настоящото състезание организаторите се надяват да дадат наистина добър пример на младите. А за публиката една от най-големите атракции беше дрифта, с който завърши Смолен Рейс 2015. Хасково 2012 започна с победа новия шампионат в дербито на първи кръг на Държавното първенство за жени. Отборът, воден от Елена Станкова, записа успех над Монтана 2003 с 80 на 79 точки. Интересен матч предложиха отборите на Хасково 2012 и Монтана 2003. Баскетболистките на Елена Станкова започнаха по-добре от противника си. Още в първата част домакините от Хасково поведоха и след 10 минути водеха с 19 на 10. До почивката хасковлийки продължиха с добрата си игра и след първото полувреме имаха аванс от 8 точки при 45 на 37. През третата част домакините водеха с двуцифрена разлика. В последната десетка гостите направиха матча още по-интересен, като намалиха значително разликата, а минути преди края успяха да изравнят резултата. В крайна сметка по-стабилни се оказаха нервите на Хасково 2012 и отборът побери с една точка разлика – 80 на 79. За нас беше доста важно да стартираме шампионата с победа. Много сме щастливи, че го направихме и то именно пред нашата публика в град Хасково. Контролирахме матча от първата минута. Можем само да съжаляваме, че не победихме с по-голяма разлика, но в край на краищата крайният резултат е най-важен. По 22 точки за победителките отбелязаха Джазмин Пъркинс и Лия Галдейра. Дабл-дабл от 20 точки плюс 13 борби пък записа Мея Тирера. Ралица Налева се отчете с 9 точки. Калиндраза Каринани за 36 точки за гостите и хвана 9 борби, а с дабл-дабл от 23 плюс 10 се включи Шарел Алан. След първи кръг Нефтохимик Дунав Левски 2014 и Хасково 2012 с по една победа. Следващият кръг Хасково приема Левски. Двубоят е на 21 октомври от 18 часа. Хасково загуби от Свиленград в матч от втори кръг на републиканската хандбална лига за жени. За домакините това бе второ поражение от началото на първенството. Свиленградчанки от своя страна са с две победи. Хасково прие Свиленград Пловдивски университет в матч от втори кръг на женското хандбално първенство. Още от начало гостите, водени от Павел Дженев, поверяха в резултата. На полувремето Свиленград водеше с 19 на 9. След паузата гостите още повече засилиха оборотите и в края на матча таблото показва се 41 на 20 за Свиленград. Гостуващият отбор показа ефективна игра в предни позиции, а контратаките им често матираха хасковлийки. Единствено добрата игра на вратарката на домакините Деси Сашева попречи да се стигне до още по-голяма разлика в резултата. Отново нямахме синхрон, а и да не забравяме все пак, че отбора на Свиленград събра доста силни състезателки, две от които бяха с нас националния отбор в Холандия, Стефка Агова, Роксана Радева. Видяхте на какво ниво са, в момента викат и Райна в националния отбор за челлендж трофи. Съжалявам, че само не показахме достатъчно сърце, което за мен беше най-важно в този матч. Може би излезнахме малко стъписани, притеснени от състава на Свиленград. Както видяхте, когато влезнаха девойките, се получи по-голям синхрон, защото все пак те тренират заедно. Не мисля, че един-два дена са достатъчни, за да могат отбора на жените да бъдат едно сплотено ядро, каквото трябва да бъдат. Коментарът ми е лаконичен, нашия отбор беше по-добър. Разви играта си, успя така да удържи първото по време на натиска на домакините, съвсем нормално.
полека взимахме инициатива в нашия Русия, там контролихме целия матч. И благодаря момичета, че успяха така да се раздадат и да постигнат такъв добър резултат. Но това е още началото. Последна тренировка преди финалите на държавното първенство по вдигане на тежести направиха днес състезателите на хасковския клуб Бяла мечка. Утре треньорът Живко Архондев заминава със своите възпитаници за Сопот, където целта ще бъде постигането на високи резултати. На 21 октомври стартира втори кръг на държавното лично отборно първенство по вдигане на тежести. Хасковли по традиция са сред основните претенденти за титлите. Живко Архондев ще замине за Сопот с 9 свои възпитаници. При момичетата в категория плюс 53 кг ще се състезава Габриела Кирева. В по-горната възраст в категория до 58 кг ще участва сестрата на Габи, Мария Магдалена Кирева. При кадетките до 17 години Василена Тодорова и Антония Ангелова ще излязат на подиума, съответно в категории до 69 и плюс 69 кг. Лара Лозанова ще участва при девойките до 20 години. Тя ще се бори за медал в категория до 63 кг. В мъжкият профил хасковският клуб ще бъде представен от 4 млади щангисти. При кадетите до 15 години Георги Делчев в категория до 45 и Николай Бочев в категория плюс 94 кг ще играят за медали. Христо Сотиров и Стайко Аранджев ще представят Бяла мечка при кадетите до 17 години. Силата има, подготовката има, трябва да са по-убедителни, трябва да са по-нахъсани и да се стараят повече с полушлива опита, защото на състезание, който прави повече с полушлива опита, той печели първенството. До Сопот заедно с отбора ще пътува и Майя Иванова, която ще дава кураж на съотборниците си. 7 медала спечелиха Димитров Гърчани на международния турнир по свободна борба за кадети с стоте войводи. Шампион в категория до 46 кг стана Димитър Тодоров. Състезателите на хасковския клуб Ангел Войвода спечелиха един сребърен и един бронзов медал на състезанието в Сливен. Единствената шампионска титла за Димитровград от международния турнир Стоте Войводи спечели Димитър Тодоров. На финала в категория до 46 кг той победи Фабиан Видман от Германия. Димитровградчани спечелиха и 6 бронзови отличия. В категория до 50 кг Иван Иванов се класира трети. При 58 кг-овите Иван Бадавров и Делчо Нечев спечелиха бронзови медали. Боби Ников стигна до третото място в категория до 63 кг. Васил Ангелов и Въчо Делчев също се класираха трети, съответно в категории до 76 и до 85 кг. Възпитаниците на хасковският клуб Ангел Войвода спечелиха 2 медала на международния турнир в Сливен. При най-тежките в категория до 100 кг Мохамед Мохамед се класира втори. На финала той загуби от Даниел Миланов от Черноморец Бургас. Бронза за Хасковли донесе Райчо Иванов в категория до 54 кг. С това новинарската ни емисия тази вечер завършва. Останете с синоптичната ни прогноза и програмата на ETV от нашия екип. Спокойна вечер!